Здравейте на всички, че са нова година. Пожелавам ви наистина да бъдете здрави и да имате успешна такава. Готов съм да отговарям на вашите въпроси, така че който до вас иска, съм на разположение. Промени са това, което се случи като старт на тези промени през миналата година. Всичко останало, което ще имаме като нови футболисти, ще го разберете в последствие. Разговаряме с много футболисти, искаме да видим такива, които сме се запознали с качеството, но искаме да видим тук как ще се включат в отбора и ще взимаме решение на база това, което е най-доброто за клуба. Трябва ни качество, трябва ни хора на определени позиции, търсим в тази насока. Ние не сме клуб, който може да разполага с неограничен бюджет. Искаме се да имам условията, които получават Левски, да съм един месец в Дубай, но няма как да се случи. Така че на база всичко, което разполагаме ние като средства, ще направим селекция, която да бъде полезна за отбора. Първите три дена ще почнем стъпително, ще сме тук в Благоевград. От тук нататък искаме да направим втора част, в която да се натоварим по начина, по който аз искам. Целият отбор ще остане в базата, която ние имаме на разположение. Имаме всички необходими неща, от които се нуждае. Имаме терени за подготовка. Ако времето е добро, ще използваме всичко, което имаме като база тук. Ако не, след това ще се съобразим и може да отидем на лагер. На този етап преценихме, че най-добре за нашия отбор и за клуба да останем в България, да се подготвим. Тук виждаме, че има и други отбори, които го правят, нали, пример с Черно море ви дам. Мисля, че имаме необходимите условия да го направим това нещо и трябва да се възползваме от това. Пет контроли предвиждаме да направим, имаме дати, имаме някои имена за съперници, но със сигурност ще ги получите, за да може да знаете дати, часове и имената на отборите, с които ще играем. Очаквам да бъде много тежка битка за това ние да останем в първа лига. Очаквам не всичко да върви по мети масло, но съм тук за да работя, за да се справям с тези трудности и на база тези трудности да вземем решения, които са добри за клуба.